не бе, тук има LG 3001 и сега ще стоим крепост, защото Prison се ресна, загубих ни всички айтеми, всички пари, всичко и плотови, всичко без ранка общо. Но ние не се отказахме, ние не се предадохме от Prison и сега не сме си направили горе-долу някакви хубави гири готини. И почваме тук, ще строим нова крепост, която здравейте в новия канал. Защото вече съм в нов канал. Която ще е доста по-апдейтът от предишната крепост. Да, вие предишната не я знаете, но да. Просто предишния знам, ако го знаете, за съжаление няма как да ви го покажа, защото нито аз, нито LG имаме снимка на замъка, но повярвайте, беше много як. Но този до тук е станал много як. Между LG трябва да промени малко тази пота, много е грозна. LG, нали ще правим някакви допълнения към потата? Да, но да знаете, ще има клипове на CS, ще има клипове на Creativerse, на Paladins може малко. И на една моя лична игра от мен, дече само, и това е Overwatch. И да, преди някой да е питал, имаш Overwatch и така нататък. Ами да, ще си купувам Overwatch и ще снимам на Overwatch. Да. Това е от малкото апдейтче. От другия канал сигурно сте разбрали защо съм в нов канал. Тъй, че да. Да, между другото ще дам линк към новия канал на Ауджи, но той трябва да ми даде линка и така. Да, точно така. Опа, тук за какво тръгнах изобщо да чупя? Хора, надявам се това като без може да има стримове в Twitch, не знам. Да. И да има, може да е рядко, не знам. Чайте да пишем на Снупи да не ми звъни. И ако се чудите защо първите клипове не са с едит, то... Защото нямаме програма за едитинг. Не. Аз имам, но да знаете, ако искате спамете в чата, няма да ме банна, спокойно, на 500 спама тогава банвам. Ако искате спамете, но не знам как да обработвам. И да, това е. Хора, сега че на Снупи си повалил клипе. Клипе. Поправи го на това. Хора, ако се чуете какво стана с миналия клип, ами това е моят приятел Снупи, защото който някъде ми е приятел. Той не е приятел. Ще влезе в стъва и да реши да ми звънне по скайпи, аз съответно снифя на клипа. Окей, сори, дай бате, клипа ще се върне така с едно окей, сори. Няма да... Между другото, повече с Снупи няма да играе, така че няма да виждате видеа с аз и Снупи, защото Снупи не заслужава реклами в моят канал. Да, хора. И неговия канал не е известен. За съжаление, хора не мога да... За съжаление, хора... Помагаш ли с крепостта? Какво викаш? Ти ще помагаш ли с крепостта? Брат, аз пак крепостта за сведения. Аз мислиш, че вземам матари, пак крепостта, външните стени, аз ще ги завърши тези външни стени. Добре. И хора, може би този клип ще е малко такъв странен, защото да, просто казвам, че съм в нов канал. Та хора, просто и може би утре ще има клип на Creativers, не знам, ще бия бос, но няма да казваме то бос къде се намира, какво ще смисъл. Вие се намерете откъде. Да, ако поискате в интернет, там търсете, но ние няма да ви кажем. В интернет пише абсолютно всичко свързано с боса, но ние не желаем да ви го казваме, защото да остане изненада, но аз ви знам. Сигурно почти всички знаят. Аз ви знам, вас ви знам какви сте и... И също ще има клип Facecam.
също така ще има клип, също така на този канал можете да видите клипове на разнообразни игрички. Имаме ли гравел? Не. Имаме 23 гравел. Това, което е, значи, че нека да ви кажа, да. Какво ще да казвам, да. Хора, сега ние тук стоим къде поста, след малко може би ще спирам клипа. И нали, и в този канал очаквате клипове на най-различни игрички от сорта на някои игри като Minecraft, CS, Creativers, Paladins. Може би понякога може да има клипове на някаква друга игричка, някаква рандом игричка. Ще направя някаква поетика с рандом игри. Също така мога да направя поета на една браузър игра. Може би и една... В клипа може да оставяте някакви такива интересни игрички. Малджи! Бързо подпиши Платени Снупи! Аз съм го написал. Хе-хе! От отдавна. Браво, Алджи, много добре си се я ви да Както съм направил пота, го написах това. Yes! Сега ще му напиша Get Out. Бате, той очаква да гладим ли? Глупости. Сега сигурно ще ни купира. Да ни копира, ще го баннем. Ама всъщност няма как да ни копира, защото ние ще използваме блокове, които той няма как да ги използва. Примерно аз ще използвам гравел. Чакайте сега, това си пише с Снупи, защото няма да се маха. Окей. Хора, сега ще видите малко фон в клипа. Сега ще видите малко фон в клипа. Пише на български. За съжаление... Да, хора, сори, ама Снупи ме махна пота, иначе мислих да му грифам пота, но окей. Аз хора да знаете, че що Снупи ще го блокирам и повече няма да... Може да отидеш до Warfree за гравел. За какво ти е гравел? За път. Ока. Окей, вече само си остава брадвата и така. Така хора, сега ще отидем малко за гравел. Гравеляк. Сега ще посъберем малко гравеляк. Ще отна Алджи. Алджи, тук ли си? Да. Ще отна Алджи му тея гравел. И също тея потърси малко гравел. Може би ще има много поредици на Minecraft, защото... Да, най-различни. Minecraft синглплеер, Minecraft Prison, Minecraft Minigames, може би някой път ще играем някакви игри в тимове. И пък някой, и между другото, който пита в коментарите, ще играеш с този Снупи, не. И ако някой пита този въпрос, понеже съм отговорен, ще бъде баннат. Ще бъде перманентно баннат от моите коментари. Форджи, знаеш какво радвам се, че тук Форджи не работи на опъста. И след малко, може би ще свършвам клипа. Да, и аз така, защото просто... Не, че не мога, не, че днес е петък, така че не мога да си седим, не аз мога да седа доколкото си искам късно, обаче просто не ни се снима особено, не че ни мързи да снимаме, просто не знае какво да говорим. Нали, Алджи? Просто е скучно. Да, скучно ни е сега в момента за това. Но ние в камера ще поразвием това замака мамака. Не може да влезе. Да, това е яко. Той пак не седи път.
струата. Да. Тук в момента сега ще го обиждаме, защото той така най-нахално решава да... Алджи, аз всеки случай напиши платени. Какво? Аз и той. И ти. Ох, просто този Снупи няма какво да ви го описано с една дума е ретард. И той вече е бас ретард от ретард. В смисъл, той е най-големия ретард от най-големите ретарди. И ако се чуете в момента дали се опитвам да го затапя, ми да. Сега го питам какво съм му направил по дяволите, защото Алджи го нарича едно опасен сън. Еми. Да, хора, ще кажа една супер затапка. Нека да го пишем, да го питаме с какво точно да му помагам. Питай го. Питай го. След малко мога да напиша с грозната къща, защото не съм ви показвал. Всъщност ви показах къщата. Аз тук копая и... Те хора да знаете, че след малко ще спирам клипа. И аз така. Какво мислиш? Хора, просто Снупи е голям съдло. Между другото, Снупи... Не ти бе. Ти се пише за отделно, ма неграмотен. Той Снупи пише неграмотен. В моето училище, няма да казвам в кое училище уча, но сме в едно училище. Вие, ако искате ме намерите в кое училище, пожелавам ви успех. Те хора, сега, аз Снупи нямам да спирам скайпа, защото не съм такъв гадня, но мога. Еми, аз ще спирам. Аз е така, само Алджи да ти донеса грабва и спирам клипа. Хора, съжалявам, че клипа ще е толкова кратък, ама какво да направя? Изкучен. Да, изключвам. Просто това е нещо като въведение на Приза, макар че аз имам Приза не Да, точно на мой канал. Аз имам по клип на Приза на епизод 1 въведение, обаче това с OBS нещо ще беше бъдо и не ми записаше Майнкрафт. Айде, ела. Само чакай, че тук има едно езеро, дето от край до край се сграбя. Добре. Очевидно Крис е намерил... Опа. Има си всичкото. Име на Снупи е Крис. За информация. Така. Ако не е казал в канала си. Така че кой му гледа канала? Знаеш ли му канала? Да. Ще го прата после. Добре. В Алджи, на мен Sugarcane. Така, by the way. Това нещо искам. Аз само искам да дойда да ти дам тут. Алджи, аз си безстроително без... Уау! Алджи, после ще ти кажа какво направих сега току-що, преди малко. Колко грава от тя горе-долу? Алджи? Колко грава от тя горе-долу? Стакове. Колко стака? Еми, 3-4. Емила? Къде си? Тук съм. Тук в замък, където правиш пътеките. Изчакай да изкопая тази най-задната пътека и идвам.
Хора, сега тук копая пакети, защото този замък ще го прави много красив. Като се чуете, да, надявам се клипа да ви е харесал. Ето така. Заповядай. 11, толкова. Добре, къде си да свършим? Сега чакай само, че бях на фрито, огладнях много. Аз сега не огладнявам да си напълна хунгра. После ще отида за кава. Първо едно, между другото хора, ако играете Prison IP на сървър, ще има долу в описанието. Ако играете, имате този допълнителен чест, първо едно се пише. Като го напишете, ще имате допълнителен чест. Освен една честа ви инвентара, имате това. Може да не знаете, ако сте фърта, имате втори Код. Да. Аз какъвто съм, Алджо почти, той е Prestige Хикс, ако още 2 ранка е фри. Аз за трети път ще стана фри. Защото 2 пъти се го баннаха от акаунтите му, които е фри. Да, без причина. Да, хора, Алджо, аде. Къде си? Ела F5. Само да я си активирам F5-та. Опа, това е грешен F5. Между другото, това е хора, надявам се клипът да ви е харесал и ще се видим в следващия. Бай!